Това ден продължава. Австрийският министър на вътрешните работи потвърди позицията на Австрия срещу влизането на България и Румъния в Шенген. За това ще си говорим през следващите минути заедно с Елена Поптодорова, която виждам, че вече влиза в студиото ни. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Също. Добре сте ни дошли. Благодаря. Заповядайте. Все си мислехме, че стигаме до момента, в който поемаме към посоката и много скоро, буквално, прогнозата на евродепутати последно тук при нас беше за септември-октомври, да имаме вече зелената светлина, единодушното гласуване, защото трябва всички да кажат да на България за Шенген. И ето сега Австрия потвърди, не ни иска в Шенген. Това е информация от 1 август, т.е. много-много скоро. А вие казахте, че евродепутати са наши евродепутати, обещавани. Да. Питах ги каква им е прогнозата. Евродепутатите, да. това е акцента. Да. А не членове на съвета на Европейския съюз. Не правителствени представители. За съжаление, не съм говорила с такива. Да. Аз помня, че имахме един предходен разговор тук при вас, когато беше гласувана резолюцията на Европарламента, може би преди 3 седмици или нещо подобно. И тогава имаше пак така възбуда, че ето, щом парламента го е гласувал, видите ли, то ще стане. Е, да, и спомня, че тогава давах малко така по-охлаждащ коментар, че това е много хубаво, това е прекрасно, защото дава явна позиция, политическа позиция, но в никакъв случай не е решение на изпълнителната власт, на правителствата. И след това се случиха ред други неща. Оставям за страна, че постоянни новини за заловени мигранти у нас излизат всеки ден. Помня, имаше един ден, когато само в рамките на този въпросен ден бяха заловени 300 мигранти по границата. Случи се политическата криза в Нидерландия. Тоест, нямаме стерилна среда, в която само да се стъпва на критерии, които да, наистина България и Румъния са покрили. Просто се случва живия живот, който, за съжаление, кара тези две правителства да са колебливи. Чудя се, доколко, как да кажа, държавна позиция е позицията на министра на вътрешните работи на Австрия? Възможно ли е тя да подлежи на някакво моделиране, промяна в един момент? Като доводите, които той посочва, са тези, които и вие споменахте. През първата половина на тази година от страната са изведени доброволно и принудително 5900 чужденци с 20% повече, отколкото същия период миналата година. Отделно по данни на Министерство на вътрешните работи, около 18500 души са избегнали процедурата за предоставяне на убежище, като доброволно са напуснали страната. Това се очертава сякаш основния проблем. Мигрантите. Мигрантите. При всички случаи са мигрантите. Вижте, има една такава по-обобщена статистика, която казва, че около една трета по-малко мигранти има в тази първа половина на годината спрямо предходната година. Това е така, но то остава само в рамките на статистиката, на числата. А всъщност това, което се случва на практика, са тези обстоятелства, които преди малко изредихме. Сигурно сте обърнала внимание, че ГД БОП съобщиха съвсем неотдавна, отново в контекста на тия наши очаквания, че те наблюдават 59 престъпни групи, групи за каналджийство, които действат постоянно и редовно. При това не само в една географска посока, а практически навсякъде, където могат да се пласират мигранти. Това е добре като доказателство за активността на ГДБОП и тяхната работа, но във всички случаи това не е насърчаваща статистика. Питате дали това е позиция на правителството. Ами много трудно един канцлер би опровергал вътрешния си министър по този въпрос. Имаше едно предложение, сигурно също сте обърнали внимание на министър-председателя Денков да покани експерти от двете държави. Да, това е много добро. Това беше пак преди броени дни. Това е много, много добра стъпка. Преди много време пак ни посещаваха такива групи, но беше в съвършенно различна обстановка. Сега е наложително действително да дойдат тези експертни хора, които да оценят на място какво прави България. И единствено по този път, чрез, както се казва, доказателства и позиция отдолу нагоре, от експертното ниво към политическото ниво, можем да се надяваме да има някаква промяна до декември. Истината е, че имаме броени месеци до окончателното решение за тази година. Сещам се, че с вас точно коментирахме Шенген, когато бяхме порязани от Нидерландия и Австрия. Mm-hmm. Съжалявам за израза, но то точно това се случва на практика. Да. Mm-hmm. И тогава вие казахте в ефира ни, България трябва да се заеме със своето домашно. Какво успяхме да свършим?
кои задачи успяхме да решим правилно в това домашно, което ни дадоха. Очевидно е, че имаме със сигурност един нерешен въпрос, задача, мигрантите. Ами вижте, разбързахме се. Корупция, върховенство на закона, някак даваме ли поне вид, че се справяме пред Европа, въпреки че може би най-хубаво да говорим, че трябва да даваме вид, а освен вид, наистина да се случва това. Така е, така е. Ами, вижте, забързахме се, станаха по-видими определени стъпки и законодателни. Сега, в интерес на истината, тези последни законодателни действия, които предприе това Народно събрание, те бяха отчетени положително и то в официални изказвания на представители на Европейския съюз. Така че това вече е добра насърчителна стъпка по отношение на законодателството. Не може да се случи по най-добрия и начин, ако се бърза. Това също, за съжаление, трябва да го отчетем. Законът трябва добре да отлежи. Той трябва да бъде добре изпробван или най-малко да се направи оценка за въздействието му, което, впрочем, е задължение още при приемането ни в Европейския съюз, че всяко законодателство, преди да бъде окончателно прието, трябва да премине през проверка на действителността, на начина по който действа в живия живот. Тоест, много е добре, че тръгнахме да предприемаме законодателни стъпки, да, по отношение на корупцията, по отношение на реформата в съдебната система, но не бива да изглеждат като панически действия, като побързата събития, писта, както каза адвокат Петкова, да, преди малко, точно по отношение така, на друга тема. По-скоро да се покаже последователност. Това, което се иска от нас като... И то ние самите го искаме сега. Не го ли искаме и ние като единични граждани? Иска се предсказуемост. И явни доказателства за това, че стават необратими тези стъпки по отношение на върховенство на закона, на борба с корупцията. Да, мигрантите са конкретната причина сега. Нещо друго да, по този въпрос ми се иска да кажа. Тази мигрантска тема, тя няма да отмре. Тук трябва да ангажираме непременно и Европейския съюз, което правим. Доколко обаче добре го правим? Да, и колко всъщност съдействие искаме от Европа? И какви са тези доказателства, които вие не сте експерт по сигурността и в никакъв случай не ви вкарвам в този разговор, защото компетенцията ви е друга. Обаче, те нещата са навързани. Какво иска да види, може би, какво иска да видят всички тези членове, от които зависи България да влезе в Шенген? Искат да видят здрава защита на границата, т.е. препятстване на такива вълни мигранти, да, които нахлуват в посока Европа. Искат да видят по-силни санкции. Това беше второто, което исках да разкажа като срещу гледна точка. Срещу трафикантите, каналджиите, по отношение на каналджии, по отношение на трафиканти, защото в момента реални, видими и то така, да ги нарека, сурови наказания на каналджии, не знаем. Няма такива. Това е също видимо доказателство за факта, че България сериозно мисли по този въпрос. Това трябва да се разбият мрежи, защото Frontex, не бива да се... Frontex, моля? Да търсим ли някой... Frontex, разбира се, не само там... Frontex, съответните... Доколкото знам, те ни съдействат от някаква форма. Разбира се, знам, това е старо сътрудничество. Да. Това е старо сътрудничество, но това, за което споменах вече, на експерти на място. Освен всичко друго, и не знам, надявам се, въпреки че е много отдалечена презумпция, която правя в момента, но включително и през местните избори. Тези мрежи, които съществуват под повърхността, защото не бива да се лъжим, няма каналджи, който сам самичък ей тъйна взет от нищото, да може да прекара 300 души или 100 Каза души. Каза го и господин ден. Демерджиев, който беше служебен вътрешен министър. По негово време, както казваме ние медиите, всъщност се случиха редица такива обстоятелства. Не знам дали са инциденти, в които се загубиха и човешки животи на служители на МВР. И тогава точно той каза... Така. Заподозря, изрази истински опасения, че там има замесени хора вътре от системата. Естествено. Аз не случайно споменах изявлението на ГДБОП. 59 така наречени ОПГ. Организации от престъпен характер. Да. Това не са единствено, пак казвам, шофьорите на камиона, които хващат естествено самата някой полицията. Там плаща, това е цяла организация. И за това трябва да покажем и този вид, такъв вид реакция и действие. Нещо още си мисля, което не искам да се случва по този начин, но не би го изключила, да се реализира тази хипотеза за влизане на
на части. Да ни допуснат във въздушния Шенген. Това между другото се случва, то не е нещо ново. Не, това не е хипотеза само. Това е практика, да. Не е ново. И какво за това да се случи говореше преди това? Да влезе въздушен Шенген най-напред и вече сухопътния, така да кажа, наземен Шенген да изчака, докато дадем тези доказателства за сериозно ангажиране с цялата тази много сложна тематика. И разбира се, сътрудничество в региона. С румънците го правим, но това означава и Турция, и Гърция. Защото, вижте, два са тежките мигрантски маршрути към Европа. Кажете, това е да средиземноморския маршрут и балканския маршрут. Като средиземноморския изглежда като че ли по-овладян, по обясними причини, включително географски, топографски, ако щете, да. Докато балканския се оказва по-разграден, по-неовладян. Добре, следим този въпрос. Надявам се наистина да си свършим домашното и да се възползваме от възможността, която имаме в края на годината. И да видим, може би звучи доста правдоподобно и вашата прогноза за това, че ще влезем на части в шенгенското пространство. Всичко това предстои да разберем. Моля ви на финала, кратък отговор, тъй като и времето ни приключи. Бяхме подготвили даже едно видео за Доналд Тръмп. Това, което се случва през днешния ден. Фокуса е, че той пледира на винен пред Федерален съд по 4 обвинения, според които е участвал в заговор за отмяна на загубените от него президентски избори през 2020 година. Не се признава за виновен, че участва в многостранна конспирация, за да преобърне волята на избирателите и да остане на власт. Това според се да е довело до безпрецедентната атака срещу Капитолия през 2021 година. Спомняме си ние такова чудо, не сме виждали срещу Капитолия. След повдигането на тези обвинения и преди да се качи на самолета си, за да се върне в Нью-Джерси, Тръмп направи обращение пред репортерите и всъщност това обращение щяхме да излъчим в рамките на 40 секунди. Нямаме това време. Кажете ни това, което се случва на Тръмп в лично качество, как повлиява на политическата обстановка? Има ли политически окун в всички тези процеси или има и доза, как да кажа, правдоподобен, наистина извън политиката процес, който трябва да стигне до самия финал? Разбира се, че извън политиката процес, защото да не забравяме, че... Като казвам политика, това се говореше като възможни хипотези. Разбира се. Знам, защото това е тезата на самия Тръмп, че това е политическо преследване. Значи тогава го преследват собствените му върховни съдии. Защото да не забравяме, че той успя да назначи достатъчен брой върховни съдии, които дават предимство на републиканската партия в този колективен най-висш съдебен орган. Да не забравяме и друго, че най-емблематичният пример, Джорджа, където той се опитваше буквално да уреди едни 11 200 гласа, това са пак републиканци, които фактически свидетелстваха. Неговия вице-президент Пенс, той също свидетелства по повод нападение на Капитолия. Сега, тук има друг е... Накратко ви моля. Друг е тук казуса. Той във всички случаи ще трябва да премине една реална, пълноценна съдебна процедура с излагане на всички факти на масата, по-скоро в съдебната зала. И аз допускам, че той наистина ще бъде намерен за виновен в тези действия, които е предприел тогава. Но парадоксът е, че Конституцията на Съединените щати няма текст, който да му попречи той да се кандидатира в кампания. И от тук нататък... Това няма да е пречка за него да се бил. Няма да е пречка, разбира се, да е за него. И от тук нататък вече резултата в самата кампания ще зависи от избирателите, от това доколко републиканците слагат на по-висок... да го нарека пиедестал, ако щете, на по-високо ниво, слагат правовата си държава или съответно един доста енергичен, в много случаи харизматичен лидер. Благодаря ви, госпожо Поптодорова. Елена Поптодорова, вице-президент на Атлантическия клуб и бивш посланник в Съединените американски щати на България. Продължаваме с една бърза реклама и очаквам следващите ми гости.